Ами, набожен ли си по някакъв начин? Мисъл... Ами да ти кажа честно, набожен съм, аз съм православен християнин и аз съм роден на 24 декември. На датата на Исус, Jesus Christ. Да, разбирай ме, нали, понякога съм Александър Македонски, понякога съм Теония. И така. Това ще го знам, вече ще сте. Да. Но тези теми ще ги засекнем по-нататък, защото сега в крайна сметка аз съм един мръсен конспиратор. Понякога се съмнявам в религията, понякога съмнявам дали името на Господ Исус Христос. Понякога се съмнявам кой е задал тази секта, да не обидим някой, това може да се изреже от YouTube. Дали е секта, дали е истинската вяра, не знам. Но просто аз съм процес на... винаги съм търсил духовното, окултното.